Здравейте, аз съм Шарол Хекс и добре дошли в днешното видео, което се очертава да бъде изключително интересно. Както сте видяли от заглавието, имаме един брутален продукт, който все още за вас е в тайна. Дами и господа, тук имаме един изключително огромен звяр. Не е компютър, това е лаптоп, който струва близо 7000 лева. В тази кутия се крие MSI GE76 Raider. Този звяр все още не е пуснат на българският пазар. Така че очаква ни да разгледаме един изключително интересен продукт, а на мен ми е чудно защо този кашон е толкова голям. Нямам идея какъв е размерът за лаптопа, не съм гледал абсолютно нищо за него, тъй като ми е интересно да го разгледам сам. Така че нека започнем с отварянето. Разбира се, нашият любим карамбит. Доста мекичко са наблъскали. Опана! Изключително внимателен трябва да бъда, не ми се иска да направя каквото и да било на лаптопа. Опала! Мале, много обичам миризмата на за първи път отворена кутия, особено когато е за техника. Знаете, че изключително много се кефя на такива неща, дори малки. Всъщност ще бъде изключително добре, ако успея това нещо да го сервирам ето тук. Само се надявам да се събере, че след новият апдейт, който си направих, малко мястото ми се стесни още. Ако не сте забелязали, тук имам трети монитор. Опала! Добре, ще се събере. Уха! Тук, разбира се, имаме захранващите кабели, които са изключително тежки. Я да погледнем. Имаме един с българският стандартен щепсел. С английски нямаме. Уха! Това е като туха единичка! Буквално ако фрасна някой с главата, мога да го убия. И разбира се, нещо, което нас най-много ни интересува, е последно. Тези платовите са ми любими. Погледнете само как изглежда отдолу. Има си и малко изпъкнали части, които да се използват като стендове. Което е супер, защото обикновено повечето лаптопи отдолу са чисто плоски и когато ги поставите върху каквато и да било повърхност, веднага загряват. Определено като дизайн ме кефи изключително много. Спасих го! Така става, когато нямаш достатъчно място. Със сигурност се чудите и с какви характеристики е този лаптоп. Нека започнем от неговия дисплей, който е 17,3 инчов UHD IPS с 120 Hz, което според мен е абсолютно достатъчно. Процесорът, с който разполага, е направо бетон, 11-то поколение Intel i9-11980HK. И нещото, разбира се, което вълнува може би най-много от вас, видеокартата. 3080-ка. Така че компютърът ми може пасти да яде. И допълнителните неща към него, SSD 2 терабайта и 32 гигабайта RAM, които са разделени на 2 по 16. Освен това, както сами може да забележите, тук има една изключително яка подсветка. Това нещо изглежда все едно е отражение, но всъщност е вътре в него. Искам да видите и в близък план за какво ви говоря. Просто изглежда фантастично. И предполагам има къстъм настройки, затова нямам търпение да го разгледам. Преди това обаче искам да ви покажа и портовете, с които разполага. От дясната му страна имаме SD карт слот и два USB порта. От лявата му страна пък виждаме USB порт, USB-C Type и жак за слушалки. И още нещо изключително интересно отзад. Имаме мини дисплей порт, Thunderbolt, RJ порт, което ви е за интернет. Нещо, което ме кефи изключително много, защото знаете, лаптопа, който аз ползвам в момента, няма такъв слот и когато искам да стримвам някъде и съм на Wi-Fi, понякога малко ми пречи. След което имаме HDMI порт и завършваме с DC IN. Преди да продължим да коментираме още от екстрите на лаптопа, искам да направя два гейм теста. И може би се чудите защо играта, която в момента виждате, е Minecraft.
Ами, защото съм свалил един наистина тежък texture pack, който е 500 на 500, плюс шейдър. И по принцип това е адски тежко и доста компютри се мъчат. Така че нека създадем сега един свят и да направим сравнение в FPS-а и като цяло в абсолютно всичко преди и след добавените неща към играта. Освен това, не само Minecraft, ами знаете, че и за GTA имам един texture pack, който ползвам по време на стримовете, така че и него ще го свалим, само че обаче ще му сложим максималните графики. Така, в момента играя с обикновените си настройки, както за след като инсталираш играта, и FPS-ът, както виждате, е от 100, варира до 60, 80, само че играта е включена на 2 гигабайта RAM, което искам да променя преди да започна тестовете. Така че нека я изключим и да рестартираме с повече RAM. А ако се чудите защо играта е на full screen, OBS-а поради някаква причина не иска да я засече, когато е на full, и поради тази причина сме на window mode. Добре, ето че сега съм с 12 гигабайта RAM и е време първото нещо, което да включа texture pack-а, който е SNK Photorealism 500 на 500, което е адски тежко по принцип. Опаля, ето го и texture pack-а. Може да видите детайлите. Майко мила, е на това му се вика готин камък, а? Какво ще кажете? Леле. А още не съм включил и шейдера дори. Майко, въглищата изглеждат брутални. Къде има вода? Искам водата да видя, дали има някаква разлика при нея. Опаля. Ами, да. Но не е кой знае колко голяма. То хубаво, сега имаме и село. Така, време е да поизпотим този лаптоп, като му добавим и шейдър. Сега ще стане страшно. Да, то наистина стана страшно. Поради някаква причина не иска да тръгне време за рестарт и друг шейдър най-вероятно. Ето това вече е нещо друго. Само че и FPS-ът е вече друг. 12-11 FPS. Майко мила. Когато играта е надупчена на макс и си до вода, изглежда наистина красиво, а това, ако го направя да бъде вечер, ще бъде дори още по-красиво. Ето така. Мале, това отражение във водата. Аз сега забелязвам нещо интересно. И това е факта, че реално играта използва повече видеокартата на процесора, което не трябва да бъде така и най-вероятно заради това изпитва дори такива затруднения. Нека видим дали можем да го оправим. Ето че оправихме абсолютно всичко. Вече играта работи с видеокартата. И вау! Това вече е съвсем друго нещо. Въпреки че пак FPS-ът е 29-30, доста по-добре и се вижда разликата. Уха! Мале! Колко по-добре върви сега. Даже не се усеща кой знае колко че е на 30 FPS. По-скоро върви като някакъв филм. Тук там е като зарежда нови чънкове, се усеща лек лак, но не мисля, че е проблем. О, здравей, зомби! Айрон Голема го преби направо. Добре. Определено играта с този шейдър и texture pack изглежда наистина много красиво. А сега е време да преминем към още по-тежката категория, GTA 5. Уха! Мода, който ползвам, започва по един наистина брутален начин. И така, ето че вече сме в GTA и още в къщата на Майкъл успявам да забележа бруталната разлика по графиката. В момента съм напомпал играта на абсолютният максимум. Нека излезем навън. Уха! Погледнете само този басейн.
Мале. В момента играя дори и извън препоръчителните настройки, тъй като създателят на тези графики е написал, че не е толкова препоръчително да играя с тях, но погледнете само за какво става дума. Майко мила. То просто е все едно съм в истинският живот. Оле-ле. Искам да отида до морето на плажа. Усещам как лаптопа се мъчи. Освен това, този мод включва и къстъм постройки, които би трябвало да са на строежа, който е ето тук. Нека отидем да проверим, защото ми е интересно. Мале, погледнете само храстите. Погледнете само храстите. Те са истински направо. Кога ще кажете, че това е игра? А в момента съм включил играта на 1080p, а по принцип лаптопът може на много повече. Дисплеят му е 2K на 120 МГц, така че представете ли си, ако го включа тогава, какво ще стане? Да, ще изглежда по-красиво, но буквално ще гледам картинки най-вероятно. Охо, вижте! Да, както ви казах, в синглплеерът има разлика. Тук има стъкла на тази сграда и ето тук има тази стена, която мога да блъсна. Опаля! И тези тухли буквално се сринаха. Та човекът, освен че променя графиката на играта, мале как се щупи, той променя буквално сгради в нея. Погледнете само този дим. Леле. Направо е топ. Брутален е. И нещото, което исках да ви покажа толкова много. Плажът. Погледнете само когато ходи. Хвърля пясък. Стъпките му остават както трябва да са си. Тези следи, всичко това колко е реално. И да не забравим самото море. Все едно съм си буквално на плажа. Вълничките са красота. Ето ни тук и на едно от най-тежките места. В Слампа. Тук, където обикновено се ловува и има адски много растителност. Играта не върви кой знае колко добре е, но пък за разлика от това, както вече казах, картината, която виждаме, е просто невероятна. Самият лаптоп разполага и с няколко приложения, които ще ви бъдат адски полезни. Първото, което виждаме, е MCI TrueColor. С тази програма можем да настройваме дисплеят си буквално за секунди, като имаме режим за филми, Office, Display 5.3, което нямам идея какво е, Adobe RGB, което е за максимални цветове, sRGB, Anti-Blue и геймърски мод. Като Anti-Blue-то е най-полезният режим, тъй като той премахва синята светлина. След което имаме моето любимо приложение SteelSeries GG. И от тук можем да контролираме това, което и аз не знам от какъв материал е направен, но е брутално. Ако желая, мога да го маркирам цялото и от Color Shift да го оставя на един цвят. Или Multicolor Breed, което е дишащ ефект. Или да го изключа и каквото пожелая. Аз мисля, че точно тези цветове, които са на Color Shift-а, са изключително подходящи за лаптопа. И другото, което са приложенията, които идват заедно с клавиатурата, която е на SteelSeries. Тук в SteelSeries GG има изключително много приложения, които могат да бъдат свързани към клавиатурата. Discord, Audio Visualizer, Image Sync, CSGO, Dota, Minecraft, League of Legends и каквото си пожелаете. Има толкова много приложения, че даже може да си направите и свое собствено, ако знаете как. Но на мен това за аудиото ми е любимото. Когато е включено това приложение, клавиатурата си свети обикновено. Но ако включим песен, само вижте какво става с клавиатурата и ето това тук. Това е нещо много яко. Буквално веднага, щом включих лаптопа и видях тези приложения и особено това, веднага ми стана любимо. Батерията по принцип е 99 work hours,
Но както виждате, когато го мъчим, тестваме и така нататък, вече е на 14%, а преди цялата подготовка беше на 100. Така че като всеки лаптоп, това си остава недостатък. А и не само на лаптопите, на абсолютно всяко нещо, което е преносимо, батерията просто бързо пада. Една от причините, поради които не харесвам лаптопите. Друг недостатък, който забелязах, камерата. Която, тъй като няма как да видите на 100% от камерата, която аз снимам, ето сега правя един бърз запис, за да видите, че наистина камерата според мен малко куца. За сметка на това мога да кажа, че микрофонът, с който лаптопа разполага, е приличен. Сега, когато става дума за части, видеокарта, процесор, RAM памет и каквото и да било всичко останало, не мога да кажа нищо лошо. Просто това е един подвижен ZR, който предполагам всеки от вас желая да притежава. Та надявам се да сте доволни от днешните тестове и ревю, които успяхме да направим. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате, ако сте нови в канала. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!